Величие пристигнаха у нас специално за рождения ден на една от най-младите телевизии у нас – Балканика. Колегите отпразнуваха светлия повод с шумен концерт в Националния дворец на културата, на който присъстваха едни от най-популярните български, македонски и сръбски изпълнители. Хиляди почитатели на балканските ритми се веселяха до късно вечерта със своите любими звезди. А организаторите се бяха постарали всичко да бъде изпипано до последния детайл и купонът да се помни дълго време. Ева пък ще помни дълго време своята първа среща с най-голямата звезда на Македония – Тоше Проески, с когото тя успя да се срещне часове преди концерта в личната му стая в хотела, в който беше настанен. Тоше, здравей! За първи път ли си в България? Не съм за първи път. Много пъти съм бил тук. Без значение дали професионално или не. Много пъти съм почивал тук. Често съм идвал за да снимам клипове или за да пея. Идвал съм около 20 пъти. Значи много често. Вече съм като домакин тук в България. Първо искам да се извиня на зрителите за това, че съм с очила, но не бих искал да ги оплаша. Защото не съм си доспал. Така май е по-добре. Бил съм в повечето градове и тук ми харесва навсякъде, но Несебър ми допадна най-много. Бяхме подбрана компания и тези моменти никога няма да ги забравя. А София е направо разкошна. Лошото е, че не съм имал време да се поразходя, защото винаги, когато идвам по лични причини, винаги изниква нещо служебно и никога не мога да разгледам забележителностите. Искрено се надявам, че съвсем скоро ще имам достатъчно време, за да дойда отново в София и да си почина. Проблемът е там, че не знам дали ще имам време за почивка с оглед на новостите, които се случват около мен в последно време. Сключих договор с MTV, случиха се и още много други работи и вероятно юли да ми дадат 2 или 3 дни свободни. Ако все пак се случи, задължително ще дойда в България, защото е най-близко, най-хубаво и най-добре се чувствам. Харесваш ли жените в България? No comment. Very good. Ние сме сретени на Балкан от много. Ние сме големи щастливци, защото на Балканите са събрани най-красивите жени. Аз съм бил почти навсякъде по света и мога да кажа, че всички имат право да ни завиждат за красивите жени. Веднага след интервюто с Тоше, Ева се отправи в търсене на поредната звезда. Репетициите за концерта вече бяха започнали. Певци, танцори и оркестри щурмуваха залата, но Ева остана непреклонна в мисията си да открие една от най-бляскавите сръбски звезди – Драгана Миркович, и наистина успя. Драгана, здравей! Много ми е приятно, че правя интервю с теб. Ти си, може би, така най-голямата сръбска звезда. Познават те хиляди хора и много те харесват, както българи, така и сърби. Ще ми кажеш ли, за първи път ли си в България и харесва ли ти? Hvala puno na pozdravu, pa nisam prvi put. Благодаря за поздрава. Не съм за първи път в България. Преди 10 години имах грандиозно турне, а преди 2 години бях гост в българско шоу, така че имам доста фенове и почитатели и винаги съм добре дошла. Много ми харесва страната ви. Сега в момента в Белград ли живееш или не? Ja sam živela dugo u Beogradu, ali sada živim... Преди живях в Белград, но от 5 години живея в Виена, така че семейството ми е там и свикнах да живея в Австрия. Имаш ли деца, съпруг? Da, imam muža, imam dvoje dece. Да, имам мъж и 2 деца, син и дъщеря, Марио и Мануела. И така всичко е както трябва да бъде. В България си голяма звезда, много те обичат всички и доста често правят кавери на твои песни. Това дразни ли те? Da, čula sam za to. Чувала съм за това. Много ми харесва, защото това показва, че песните ми са хитове. Щом български певци са пожелали да изпеят моя песен, това за мен е комплимент. Знам, че си участвала наскоро в един филм. Ще ми разкажеш ли малко повече за това? Pa ja sam pre nekih 13 godina snimala... Преди 13 години съм снимала един филм, в който играех главната роля. Казваше се "Сладко от сънища". Миналата година се снимах в копродукция на Австрия, Швеция и Германия. Играех певица, филмът се появи на Берлинския фестивал и на мен ми беше много интересно и приятно.